Диханието е нещо, което всъщност не еволюира, а се извежда. Точно. И къде се пресичат тези две потреби? Потребата за еволюция на съзнанието и тази голяма теза да изведем Бога от нас. Това, което изявява Христос, е свръхсъзнание. То е формула, която храни. То се изявява. Другото се изгражда. Нали, човешкото съзнание се изгражда, божественото се понася. Свръхсъзнанието се понася. Точно тая потреба е извикала необходимостта от идеята човек, който тръгва от индивид и стига до личност. Нека да обърнем внимание в изказа на Христос. Аз и Отец сме едно. Аз. Значи имаме потреба от това, което господин Толев нарича човешка божественост, да понесе другото, което нарича Божия човечност. Идеята на Бог за човек. Точно това е големия конфликт. Тая градация, тая вътрешна възможност, мисловността да изяви духовността. И тя е право пропорционална на това, което наричаме човешка поносимост. Уважаеми гости на студио Събожници, добре дошли на днешната дискусия, която ще проведем заедно с Тодор Димитров. Той е ученик на Вакло Щолев. Така че днес в Кът за култура, книжарница Азбучника, ще направим тази дискусия за що е това съдба и карма. Тук като преглежда нещата, седи една интересна негова идея. Това, което питахме идея. Може ли съдбата да бъде нихилирана, може ли кармата да бъде махната? Вижте, в какъв аспект го разгледа много интересен той. Кундалини, казва той, човешкият дух, нека да го наречем така. Диханието вложено в човека. Айде да ни дразним, нали, някои, които са строги така, привърженици на догматиката. Диханието е в състояние само за миг да изгори всичката ви карма. Но има едно малко уточнение, ама сигурно пък трябва да можете да го понесете. Когато мине през вас, ако е останала някаква кармична запитая, да я махне. Да, безспорно в един момент диханието минава, може да изчисти всичко. И вижда тая взаимност. Да си подготвен, да си изчистен, за да може да мине без да руши. Защото колкото е да е непояждаща, много филми в момента и документални, които показват, нали, как за тези самозапалвания и изгаряне, това са функции точно на не знам по каква причина и по какъв начин, предизвикана духовност, която унищожава това, което в момента я носи. Това са си факти, има си ги заснети навсякъде, даже спекулации се вършат с тях. А това точно е реакция на явно на някаква непригодност между отработена образност и между това, което се нарича духовност, дихание човек. Тоест, кармата е потребна, за да може да пригоди човека, да изгради в него поносимост, да започне да живее една по-висша енергия в него. За да това, което наричаме дихание. Точно така, както го формулирате, нарече всъщност кармата подготвя човека, за да приема една по-висша мисловност и да стигне до там, че освобождавайки се от нея, да стане съсътворител даже. Нещо по-голямо от само мисловност. Да впрегнеш мисловния процес в един творчески процес на съсътворителство. Тоест, ние тук вече говорим за едно предназначение на човека. Предназначение в идеята на съсътворителството. Абсолютно. Добре, ами в този смисъл това, което знаем е от будизма. Идеята за нирваната или ада и рая. Тоест, къде тук стои човека като предназначение и бъдеще? Буда слага нещо много интересно. Буда не постига обаче възкресение и цялост. Нека да разграчаме състоянията на някаква творческа динамика, както ги наричат, които са непроверими, защото Христос като възкръсва го виждат. Нирваната кой може да я провери? Нирваната е твърдение. Някой да е бил в нирвана друг. Да, има някакви изпаднали в самадхи, мамадхи, целта не е да държиш трупа си тук и да те няма. Нали, това говорим, целта е да удоходориш материята, да можеш да позволиш на диханието да не разрушава плътта, когато стъпва на този свят, когато се себе съзнава и когато осъществява себетворческите си идеи, както ги нарича господин Толев. Има една вътрешна непрецизност, че когато искаш да постигаш нещо, трябва да жертваш нещо. И точно тук е първото, което жертваш, е представата си.
Когато тя е първична, елементарна, тя блокира. Смирих се до смърт. Това уникално. Може да си представите каква мисловна овладяност. Мисълта да ни трепни включително и от най-страшното, което имаме, това отхождането от този свят, което така не е в съзнанието ни, защото тая промяна, нали, ние губим съзнание. До такава степен да си овладял нещата, че да не мръднеш от това, защото това, което той говори с всичките афоризми, които е сложил, е нищо повече от абсолютно овладян ум, готов в пробега за откровението. Да понесе откровението. Защото ако интуицията мръдне в преценките си за добро и зло и влезе в човешкото в човека, никога не може да има откровението. По простата причина, че го заземи в човешки представи, няма да бъдат откровенчески тайни. Точно затова Христос, проверен на Голгота, минал през гробницата, дава откровение. Тогава го дава. Тоест идеята за смирението в крайна сметка е една стъпка към овладяването на надмогата над кармата. Тя буквално е демонстрирана надмога, контролирана карма, ако мога така да го нарека. Тя просто е употребена в творческия замисъл на човека карма. Тя вече не плаши, тя не ограничава. Тоест дава се възможност на онова дихание или въпросната божественост да бъде изведена. Абсолютно. Чрез идеята за смирението. Да бъде реално демонстрирана. Защото когато говорим за процеса на съсътворителство, някой се смущава. Чакай, аз не говоря, че правим в момента, ще участваме в градежа на планети. Има един плод, им го твърди в неговата доктрина. Хубаво е да си добродетелен, хубаво е да си син Божий, хубаво е да си Бог, ма най-добре е да си баща на боговете. Що човек няма проекции, няма измерения буквално в мисленето. Няма ограничения, искам да кажа. Може да го ограничи кармата тоса? Да, може да му наложи нещо, но то няма му пречи. Би ли уточнил малко, що е това откровение? Защото като че ли това понятие не е много известно за по-широката аудитория. Откровението всъщност е това, което дава на Йоан и което е просто една визия за планетното развитие, облечена в много странни символи, които всеки тълкува както иска. Защо всичко се съобразява и се опитва да го разтълкува? Цялата човешка мисловност, притеснена в идеята си за съдбовност, търси проекции в откровението, защото е донесено единствения възкръснал. То е иерархия, най-висшата планетна възможност на знание, откровение. И един нов етап от човешкото знание, което е неоспоримо. В крайна сметка тази карма, тази съдба е потребна да изведе човека в една духовна активност, да го освободи от духовната пасивност и може би онова, което нарича зло, да го осъзнае, че всъщност той има непоносимост към едни енергии, които, понеже не ги познава, ги определя като нещо. Между другото, най-любимия ми така, най-дет ме рови отвътре той, защото е толкова красиво, обича врага си. Защо? Защото той те стимулира в идеята да растеш. Ако го нямаш, какво ще правиш? Виж колко е качествен той. И затова господин Толя смени с това понятие. Събожник. Защото когато го сложиш нарицателното враг, определението враг, ти вече имаш една емоционална нагласа, че си посвършил нещата с този човек. Приключил се параметрите на комуникация с него. Но когато имаш идея, че в него е Бог като в теб и сте в различни съзнателни представи на изява, негова изява, тогава конфликтът е неизбежен. В идея за еволюция обаче, не кавгата. Тогава и нещата са си на мястото. Тогава разбираш, що трябва да го обичаш. И всички тия големи неща. И защо няма страдание? Ето, вижте как апостол Павел се опитал да интерпретира. Те, с които Бог обича, наказа ги и ги изпитва. И вижте как накара да потърсим това нещо, да не носим отрицание. Ще е една чисто човешка обикновена интерпретация. Какъв усет, фин усет на нещата. Както казва апостол Яков, Бог се зло не изкушава и сам не изкушава никого. Щом не изкушава никого, това е идеята да съди някого. Защото това, което човека върши като реакция, нека не опрекваме Бог, че е някакъв зъл законодател, защото в еврейската култура той е зъл отмъстителен. Искам да си помислим малко за същия ли става въпрос, когато Христос дава характеристики, че Бог е любов, че Бог обича всичките створения. Имат ли нещо общо? Зъл и отмъстителен, търсиш жертви, някъде Христос да иска курбани? Маха ли всички тия неща? Виждате как представата на човека за Бог в духовните вълни се разминава. И затова апостол Павел ще каже нещо много интересно. След като има нов завет, той обявява стария завет. Всяко нещо, което остаря, подлежи на изчезване.
Когато попиташ някой за християнски добродетели, всички тръгват за 10 Божи заповеди. Ма той Христос им каза, не кради, ако имаш 2 ризи. Това не са заповеди, те са пожелания. И може да ги откриете в проповедта на планината, наречена блаженства, не заповеди. Там имат, нещата нямат императивен, там имат пожелателен. По простата причина, с това с което почнахме, че има съвест, която ти нашепва нещо, а ти взимаш решение какво да направиш. Тъй като се ориентираме към приключване, Да. Темата ни е карма, прераждане, Да. съдба. Като че ли проблема прераждане не го застъпихме добре да го обясниме. Да. Ако няма прераждане, значи един идва и на третия час, имаме много случаи, дето деца си отиват и него, няма ли да го изпитват? Той направо ли ще влиза? Даже да ви кажа до какви умопомрачителни заключения му стигна. Един урод, там твърди се, че е бил 14 000 деца, търсейки Христос. И че той е машина за спасение, бе. Какво отрицание търсим към него? Той им гарантира, докато ако са останали тук, повечето от тях сигурно щяха да направят грехове и да се случат неприятни неща. Как са непрецизирани нещата? И каква е потребата от прераждане? Може ли това, което попитах одеве, един първобитник да му дадеш идеята на Христос? Може ли да му я дадеш? Не е ли задължително? И вижте колко добре е формулирано. И да, един категоричен пример има библейски, който се разхожда и Стария и Новия Завет. Като изключителна, как да кажа, образ на това нещо. И колко прецизен е Христос, като казва, който може да приеме Йоан и Илия. Не, може би, не кой знае. Как от Йоан се става Илия, бе? Един го взе, Бог го възнесе на небето, ама за да дойдеш на този свят, включително валидно и за Христос, трябва да се родиш. Затова го наричат не прилитане, прераждане го наричат. Това е изключителната потреба от точно еволюционната динамика в одухотворяването на материята. Не може да дойде за 2 часа и, както съм питал много хора, смяташ ли, че Бог е виновен за това, че един е Васил Левски, друг е съвсем посредствена личност? Ето ще ви прочита какво казва Малахия и това, за което питат в Новия Завет. В глава 4, стих 5 казва, ето аз ще пратя при вас пророка Илия, преди да настъпи. Бърнете внимание колко е чистен. Ще го пратя. Да, прати го. И Христос казва, Йоан и Илия, който може да приеме. То в такива аспекти е разгърнато в Евангелията. Когато се качват на преображение и демонстрира преображението, разговаря с Моисей и Илия, та има една абсолютна нелогичност. Казват, той без да обяснява на никой, Христос на никой не казва кои са те. Апостолите решават, че това са Моисей и Илия. Слизайки надолу, апостол Петър, мисля, че беше, пита, учителю, книжниците казват, че пред Месията, т.е. пред теб, трябва да върви Илия. Що беше горе? Това го пита той буквално. И Христос му отговаря, Илия беше тук, и не го познахте. И пострада, както и аз ще пострадам. И категоричното. Те разбраха, че им говори за Йоан Кръстител. Значи тия двамата, които са били горе, поне един от тях не е Илия. Защото Йоан го познават много добре. Той е обезглавен само едно много кратко време преди това. Колко добре са сложени нещата. А кой е бил? Така както твърди господин Толев, са 2 минали идвания на Христос, защото след като е първороден измежду много братя, след като чрез страдание се усъвършенства, след като е най-динамичната, защо му отнемате на него реалната възможност в динамиката на колосалното се разгръщане да е жива собствените си прераждане? Който може да приеме. Вижте, Христос ни казва, вие знаете ли, че Йоан е Илия? Той знае, че една иудео-еврейска психология трудно ще приеме подобна теза. И колко добре е казаното в Евангелието, идва в духа и славата на Илия. Защото кой? Не се преражда Илия. Духа се облича в нова дреха, наречена Йоан. Нова творческа личност на Изява, наречена Йоан. И кое? И вижте какъв въпрос задава апостолите на Христос, когато влиза при болния. Учителю, поради чий грях? Негов или на родителите му се е родил такъв? Вижте какъв въпрос задават. Негов се е родил. Кога е сгрешил? Интересен въпрос, който предполага да задам друг. Целият изток изповяда прераждането. Да. Тъй нареченият цивилизован европейски свят го отхвърля. И защо? Като изглежда толкова естествено и потребно за развитието.
Понеже нищо случайно няма на този свет, то е безспорно. Но кое е интересното в случая? Замислял съм се. Вие представите ли при интензитета на човешката претенция в манията за величие да имахме идея за превеждане? Щеш да е невъобразим хаос. Всеки щеш да е природен Петър, Павел, тук щеш да е лудница от апостоли. Особено те, с които имат за религиозни величия. Не, това никак не е смешно. Това е абсолютно основателна причина тази тема. Всеки, който си го носи като съзнание, си го търси. Цели институти ще има, които ще определят. Гадателите няма да се занимават. Гадателите няма да се занимават с ясновидството с това, кой си бил, че даже ще оспорваш наследство. Че ти знаеш, че съм бил, или кой си хан, я да ми върнете тук златото и работи, защото са мой. Много са интересни тези неща. И виж каква деликатност изисква, това господин Толе винаги е твърдял, когато големите неща стават достояние. Те винаги се поднасят така, че да имат измерение, за да не причиняват на човека лудост кавички. Чудесно. Благодаря. И аз благодаря.